Спести време, пари и усилия с Делимано Мултикукър. Един единствен уред за всички видове ястия. Супи, яхни и месо, риба, зеленчуци, ориз, паста, десерти, сладка и зимнина. С Делимано Мултикукър е бързо, лесно и удобно. Само изсипи продуктите, затвори капака и включи програмата. Забрави котлоните, печката, микровълновата, тенджерите и тиганите. Открий Делимано Мултикукър. Вкусна и полезна крем суп от тиква. Ориз с кариди и шафран. Един единствен уред, 7 функции. Делимано Мултикукър. Имаш програма за ориз, за супи и каши, за яхния. Готвиш задушено, на пара и под налягане. Плюс функция претопляне. А има и още. Можеш да му зададеш отложен старт до 24 часа. И това, ако не е удобство... Превъзходно сготвено телешко месо. Крехки сочни ребърца, сготвени в Делимано Мултикукър. Задай сам времето и излез от кухнята. Не е нужно да си там. Готвенето с Делимано Мултикукър е напълно безопасно. Мултикукър има не една, не две, а цели 8 степени на защита. Сьомга на пара. Ето го браунито, перфектно изпечено в Делимано Мултикукър. Готви бързо, лесно и удобно с Делимано Мултикукър. Готви супи, зеленчуци, паста, ориз, риба, месо, десерти, сладка и зимнина в един единствен уред. Готви в 3 лесни стъпки и 3 пъти по-бързо. Всички видове ястия сготвени в един единствен уред. Делимано Мултикукър. Получаваш готварски електроуред с капак, съд за готвене 5 литра, решетка за готвене на пара, мерителна чашка и лъжичка. Поръчай Делимано Мултикукър сега, само за 180 лева. Вземи го с 2 години гаранция и 30 дни тест период. За членовете на Клуб 5 звезди има и отстъпка 20 лева. Потърси го на Делимано.бг, вземи го от магазините на Топшоп, поръчай Делимано Мултикукър сега